Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Мостът е символ на обединението. Има го на всяка една банкнота от 50 евро до 5 евро. Има обаче един мост в Европа, който, въпреки че се казва мост на дружбата, все още разделя хората. Той е единственият мост между България и Румъния по 350-километровата речна граница на река Дунав. Близо 17 евро струва преминаването му в две посоки. Таксата е нелегитимна и пречи както на бизнеса, така и на свободното движение на хората. Тя не отразява реалните разходи за поддръжката на моста. През 2007 година от българската страна са събрани 12 милиона евро, а инвестирани в поддръжката на моста са едва 17 хиляди. Убеден съм, че ако бъде сезиран Европейският съд, той ще се произнесе срещу тази такса. Но защо гражданите на Русе и Гюргево трябва да чакат това? Призовавам българските и румънските власти да отговорят на очакванията на гражданите, като премахнат таксата за преминаване на моста между Русе и Гюргево. Обръщам се и към комисията да насърчи намирането на решение на този наболял обществен проблем. Благодаря ви.